2000 years later. Да, мисля да. Което слабо да се разхлаби нещо. А, за природа да не се разхлаби. Да, той е за разхлаба. Ще ми падне плочата, брат. Е, този е разхлаба. Този с няма разба. Не, това няма как да се. Готово. Даже сега е по-добре. Бъде, виж ми пронята, брат, преди нашка беше опънат. Бро! Бро! Превключва, yes. It's the mind-boggling, eye-popping. Аз ще живея вечно. Каска, като говори той, какви ще...